Давай, Синко. А там Юша, как тут казак Юша. Когда с тобой? Тыся, тыся. О, сиськи надо, че вече со мной шесть. Уходи, Рими, рапоры, ты получавать стресс, как? Эй, балету, не май, кто говоришь. Не се убивай, со смерти разговоришь. Трамаш мянку за споко, леко. Что ты разгубил? Аз като леко. Кажи им, кой си ты, кажи им, кой си ты. Хей! Кажи им, кой си ти, кажи им, кой си ти. Хей! Аз съм Люша, аз съм, аз съм Люша. Хей! Аз съм Люша, аз съм, аз съм Люша. Хей! Аз съм Люша, аз съм, аз съм Люша. Хей! Люша, добре забиваш, синко. Демо рапорите, правиш ги на пинко. Рими за детска аудитория. По-интересно декстеровата лаборатория. Ще караме колело до първа буна. Тате, моля те, изключи си картуна. Стига с тая песен, че майка ти ми вика. Аре, отивай да си пиеш днес хуй. Кажи им, кой си ти, кажи им, кой си ти. Ей! Аз съм Люша, аз съм, аз съм Люша. Ей! Аз съм Люша, аз съм, аз съм Люша. Ей! Аз съм Люша, аз съм, аз съм Люша. Кажи им, кой си ти, кажи им, кой си ти. Ей! Кажи им, кой си ти, кажи им, кой си ти. Аз съм Люша, аз съм, аз съм Люша. Аз съм Люша, аз съм, аз съм Люша. Аз съм Люша, аз съм, аз съм Люша. Кой ще ти решим за Люша, нищо не чувам, къде е стоя?